Преди да направим дългоочаквания си дебют като народ, който не е само географски е свързан с Европа, ни предстои раздяла с досегашното. Раздяла с надежди, илюзии, стереотипи, която ще ни помогне да направим прощепълника в един по-справедлив, но и по-суров свят. Chaque Mieux les Tempores ça nous intéressait pour plusieurs raisons. Tout d'abord, cette année, les archives sont à l'hommage au festival. Donc, évidemment, ce film a répondu à notre soif de trouver des façons très personnelles d'interpréter les archives. Surtout que là, il s'agit des archives qui sont à la fois personnelles et universelles, où il y a un côté pop très, très séduisant, mais qui n'empêche pas au film d'être... Екстремамент фан да се назвали анализ политика. Колко наивни бяхме, когато си мислихме, че с премахването на бетонната метафора на отчуждението в сърцето на Берлин ще заличим границите между изтока и запада. Днес не символът, а реалността ни изправят пред избор.